Здравейте на всички. Предварително се изранявам за гласа, който варя, но преди няколко дена се разболях. Въпреки това обаче ще се постарая да ви потопя в света на бойните изкуства и в частност света на японските бойни изкуства. Това, с което се занимаваме, е традиционно джуджуцу. Това, което виждате, са символите на това бойно изкуство и те значат джуджуцу. Тези символи за много хора в света са свещени. Свещени са и за мен, защото това бойно изкуство тотално промени целия ми свят и живот и ми даде една съвсем различна насока, в която работя и до ден днешен. С джуджуцу се занимавам от 10 години и смея да кажа, че това нещо прави хората доста уверени, доста смели и доста находчиви. Ще обърна малко повече внимание на самите символи. Джу и как те сами влизат в живота. Джу значи гъвкаво, адаптивно. Нещо, което можеш да ползваш не само в бойните изкуства като цяло, но можеш да ползваш и в отношението си с хората, в начина по който мислиш, начина по който правиш нещата. Джуджуцу е следващия символ фактически, който ще видите. За много хора той не значи нищо, но той има няколко значения. Джицу или още повече като джуцу значи изкуство, а джуцу значи практика. В днешно време, за съжаление, много хора използват повече практиката, в частност джицу, отколкото джуцу. Защото, както знаете, живеем в доста комерциален свят и това кара хората да правят пари от това. Но в изкуството никъде не се споменават пари, в изкуството никъде не се споменава за спортна част. Защото когато говорим за изкуство, говорим единствено и само за победа върху самия себе си. Джуджуцу е първоизточника на всички японски бойни изкуства. Оттам тръгват карате, оттам тръгват джудо, оттам тръгва айкидо и много други бойни изкуства. Джуджуцу има данни за него още преди 2500 години, когато хората, които са използвали това бойно изкуство, са боговете. Има такава легенда, Кашима и Катори са използвали това бойно изкуство. В джуджуцу са заложени 7-те добродетели на самурая. Искреност, кураж, благосклонност, любезност, истинност, почтеност и лоялност. Неща, на които цялата японска нация до ден днешен държи изключително много и смея да твърдя, че дори в образователната си система тези символи, които видяхте, са заложени много тясно. Това, което виждате, е една карикатура на един самурай. Самурая, както повечето от вас знаят, е героя на японците, защото дава страшно много неща на тази култура. Самураите също така са били едни от най-знатните войни и едни от най-добрите войни, които са владеели меча. По времето на периода Хейан е започнало да се развива джуджуцу, когато в Япония са властвали много междуособни войни и благодарение на тези войни джуджуцу се е развило. Джуджуцу всъщност е работа с голи ръце, но с течение на времето самураите започват да ползват и много оръжия, като например катана, бо, джо, яри и много други оръжия, които са им трябвали по време на война. С течение на времето, преминавайки от периода в Хейан в периода Едо, самураите започват все повече да избледняват в тази култура, защото войните биват забранени, самураите биват забранени. В периодата, когато всички мечове на самураите биват изземани и това бойно изкуство става забранено за практикуване в Япония. Дори до ден днешен е много трудно да отидеш някъде в японско доджо да практикуваш традиционно джуджуцу. И с течение на времето то е преминало от изкуство в практика, от джуцу в джицу. С течение на времето обаче се появява една организация, Световна джуджуцу и кубудо организация, Световна джуджуцу федерация, която успява да вземе това знание и да го вкара в Европа. Хората, които са успяли да вземат, са били Фумон Танака. Фумон Танака е член на едно от най-древните самурайски кланове в Япония. Този човек е успял да захрани и да запази джуджуцу, да го развие и с течение на времето да го предаде на двама европейци, един от които се казва
високия Робърт Кларк, който за съжаление вече не е между живите, а другия Джакомо Спартако Бертолети, които са били президенти на Световната джудсо организация и Световната джудсо федерация. Пръскайки това знание в цяла Европа, то достига и до нас. Благодарение на Шихан Камен Радев, който е ученик на Джакомо Спартако Бертолети, това бойно изкуство достига и в България. Знака, който виждате тук, е знака и герба на нашия клуб. В този знак също са използвани много, са вкарани много смисъл. Този знак значи хикари, а хикари значи просветление. Защо просветление? Защото чрез практиката си ние искаме да достигнем до просветлението. Защото смятаме, че джуджуцу не е само физическа практика, но и духовна такава. С течение на времето федерацията се е развила до такава степен, че в момента има над 50 000 черни колана и сигурно 10 пъти по толкова цветни и хора, които се занимават с това. Още ме извинявам за гласа. Преди 12 години ние ставаме членове на тая федерация и до ден днешен практикуваме и развиваме това бойно изкуство в България. Това, което мога да кажа за нас, е, че от 5 години ние имаме клуб, както виждате, в Бургас и доста успешно успяваме да развиваме този клуб. В сегашно време практикуват повече от 100 човека, като може би някъде около 60-70 деца и още толкова възрастни на най-различна възраст. И имаме хора, които са в най-различни сфери, от полицаи, военни, архитекти, дори хора, които се занимават в администрацията и така нататък. Тоест това, което се опитам да кажа, че това бойно изкуство е за всеки. С течение на времето успяхме да изградим една много добра система на работа, като в годината успяваме да направим летен лагер, т.е. 2 летни лагера, един е на планина, другия е на море. Целта на тези лагери е да развиваме както тялото си, така и духа си. И Ямабуши стана една запазена марка, която в момента набира сила и в Национална спортна академия като средство за оцеляване. Това, което се учим ние, да оцеляваме. Именно джуджуцу ни дава тая сила да оцелем в различни условия. Това, което виждате на този слайд, са инструкторите, като по-голяма част от тях са мои ученици и вече черни колани. Това, което се опитаме ние да променим в града, е да покажем, че не спорта трябва да е водещ, а именно изкуството, защото ценностите, които са заложени в спорта и в изкуството, са на две съвсем различни нива. В днешно време спорта изцежда хората и ги травмира, докато изкуството подмладява хората и ги кара да се чувстват уверени, смели. Ако се замислите, няма човек, който да се занимава с спорт на 50, 60 и 70 години, нали така? Но в бойните изкуства, и не само в джуджуцу, дори не само в японските бойни изкуства, дори в китайските бойни изкуства има хора, които на 70 на 80 години продължават да се занимават с активност с тази практика. И това, което се опитаме ние да променим тук, е да покажем един съвсем различен начин на работа. Исках да ви представя един клип, но май, за колкото разбрах, няма да тръгне, така че много благодаря за участието, за поканата, която ми дарехте. Това, което правите, всъщност е много добре и се радвам, че станах част от него.